Ти каза, ако брокерът има нужното желание, конкурентоспособност и прочее, ти вече за толкова години в бранша, какво е твоето мнение? Какво трябва да притежава един брокер, за да бъде наистина стойностен за своите клиенти, било то продавач, купувач, дори и колеги? Професията на брокера изключително много се промени последните 30 години. Началните години, когато стартирахме, когато нямаше информация, дори ако щеш нямаше и обучение, всички бяхме самуки и се чудехме какво трябва да се прави. Това обаче с навлизането на новите технологии, на интернет пространството, на всичките тази информация, която ни заобикаля в момента, се измести към фокуса ние вече да сме консултанти. Трябва да разбираме от право, трябва да разбираме от архитектура, трябва да разбираме от строителство, трябва да разбираме от геодезия, трябва да разбираме от оценителската професия. Разбира се, ние няма Психолози на пълен работен ден. Психолози на пълен работен ден.